януари, февруари, март, Mart. януари, Januari. февруари, Februari. март, Mart. април, April. май, Maj. юни. Juni. Това са 6 месеца. Това са 6 месеца. Януари, февруари, март, Януари, февруари, март, април, май и юни. април, май и юни. Юли, Юли. август, Август. септември, Септември. октомври, Октомври. ноември, Ноември. декември. Декември. Това са 6 месеца. Това са 6 месеца. Юли, август, септември, Юли, август, септември, октомври, ноември и декември. октомври, ноември и декември.